Детето вътре ли? Да, и беше заспал. Защо го остави само? Той спеше. Печката беше ли я запалил? Печката беше запалена, но беше изгасната вече. Беше изгоряла. А кой запали печката? Ти или детето? Аз се запалих печката. Често ли го оставате така без надзор? Не. А майка му къде? Майката къде е? Майката също дойде от работа. А защо остави детето без надзор? Защо не го взе със себе си на работата? Защото студент беше болно. Догодила на сън не искаше. Станала е, станала. Това е много болно. Къде го откриха пожарникарите? На леглото беше легнал. Как е починал? Задушаване. Добре, сега ти не си ли задаваш въпроса, трябваше ли да го оставиш? Не трябваше да го оставим, ако не направи. Ти за колко време излезе? За 15 минути Къде ходи? до магазина. А ти ли гледаш детето по принцип? Аз се гледам и майка му се го гледам. Двамата. Твое дете си е. А откъде е тръгнал пожара? Казаха ли ти? Не ми казаха нищо. А твое дете ли е майчиничката? Внук не. Моля? Внук не. Внук. Често ли се случва да го оставиш само? Често, ама не е правилно. Не е ставало такива работа. Той игра ли си с печката Не. нещо? Не се гледа така. А тя печката в стаята, където е детето ли беше? Да. Често ли го оставаш само, без надзор? Не го оставям често. Само един път съм го оставил. Той е много божовен. Това е кротък. А как е тръгнал пожар? Не знам как е тръгнал. И аз не мога да знам как е тръгнал пожар. Печката беше ли запалена? Не, изгоряла беше. Кое? Печката беше изгоряла всичко. Как е изхвъркнала тогава искрата? Не знам как е станало. Печката не е била запалена, така ли? Изгоряла е, всичко е изгоряло. Вие сте оставили запалена печката и сте излезнали. А тя каква печка? На Дърва смисъл е. на дърва? Ай, сега моля да ме оставите, защото